Здравейте, аз съм Мариана Вакилска, а вие сте с България в 60 минути, разбира се. Сряда е 3 февруари, ето какво ще видите в предаването днес. След наводненията в Бургаско все още има села във вода. Ново плаващо сметище, този път в язовир Кърджали. Започна укрепването на срутищата в село Дряново. Тези и други актуални теми, както и забавни, разбира се, ще видите в предаването до 6. Днес ще бъдем в Благоевград, прохода Троян Кърнаре, Русе, село Димчево, Кърджали, Дряново, Варна, село Железаре. От Варна предавани Велина Няголова, от Благоевград Ирина Николова, от прохода Троянския проход се включва Зорница Илиева, от Русе Калчо Петков. Колеги, здравейте! Здравейте! Калчо, очаквах да бъдеш с войнишка униформа, но уви, може би по-късно ще има такава трансформация. Започваме с наводнените села в Бургаско. Става дума за село Димчево и Кости. Там продължава обявеното бедствено положение. В цялата Бургаска област обстановката е осложнена след наводненията. Давид Сокнаров ще ни информира подробно сега. Намирам се в село Димчево, където все още близо 25 къщи са залети от водата. Продължава да действа тук и обявеното бедствено положение заради придошлите води на река Факийска. Сградата, която виждате зад мен, или поне покривът ѝ се вижда, е казанът в центъра на селото, където хората си варят ракията. А малко настрани може да видите и всичко това са земеделски земи, които са залети от придошлата вода. Искам да ви кажа, че реката от тук не се вижда. Всичко това, което попада в обсега ви, е наводнени площи. Подобна, за съжаление, е ситуацията и около засегнатите къщи. За това се е наложило и част от собствениците им спешно да бъдат евакуирани. Те са нощували при близки, при свои приятели, а някои от тях, които имат имоти в Бургас и в региона, са решили да напуснат селото заради страхът от придошлите води. Тъй като селото вече трета седмица е наводнено, трябваше да се вземат и спешни мерки. Беше пробита дигата умишлено на река Факийска, откъдето да започне да се изтича и всичката тази придошла вода. Може би тази мярка вече даде ефект, тъй като вчера водите стигаха до тези бели къщи. Виждате, дворовете им вече са сухи, но хората отводняват все още. Каква е ситуацията в Бургаско към момента? Вижте. Късно с нощи екипи на общината на напоителни системи и с помощта на местни жители с багер пробиха дигата на река Факийска, откъдето да започне да се изтича водата. И тя започна. Около 1,5 милиона кубични метри вода е преминала от земеделските терени, които са наводнени в Димчево към язовир Мандра. Като гледам, поне близо 5-6 метра е смъкнала водата, нали? Вече не влиза в селото. Като с нощи до късно влизаше, продължаваше да влиза. Сега вече се от мощчето надолу всичко беше залято, което се вижда и в момента, че водата се оттича. Все още обаче има залети къщи. Собствениците им и тази нощ е трябвало да останат евакуирани. Земеделецът Димитринка Маринова, чието ниви също са пострадали от наводнението, приютила част от хората. Някои хора потърсиха помощ при нас и животните се опитаха да докарат. Така е, ние сме хора и трябва да се помагаме. Хората отиват при близки, приятели, роднини, при второ жилище в града. Някои се заминаха, защото са... Водата няма спиране. Това е. Тя върви като порой срещу нас, няма как да я спрем. Вече 4 помпи изпомпват водата от селото. Местните очакват да се намери варианти за още. Днес екипи на община Бургас обходиха засегнатите къщи и описват щетите. Хората ще могат да получат финансово обезщетение от фонда на общината за кризисни ситуации. Започна разчистването на наводнените домове и в село Кости, където също обявено бедствено положение. Тази нощ малко по-спокойно, но
пак няма спокойствие, защото ние сме винаги в такова едно напрежение и днеска трябва да се поизчисти, виждате тук вода и кал. Река Велека вече се отдръпна от къщите на хората, но щетите по домовете им още стоят. Хората ще получат финансова помощ. Освен компенсациите, които получават през социалното подпомагане, след като направят опис на имуществото си, което е пострадало при наводнението, ще бъдат направени списъци, представени в общината на кмета на общината на Царево, след което ще бъдат разгледани на общински съвет и там решението ще бъде взимато от тях. От областна администрация Бургас ще търсят вариант да се изградят диги в селото, за да се предотвратят последващи наводнения. Плаващо сметище вече има и в язовир Кърджали. След повишаването на нивото на водата, по-голяма част от ръкавите на водоема са се събрали огромни количества буклуци. Издадено е предписание те да бъдат почистени, ето как изглежда. След повишаването на нивото на язовир Кърджали през последните няколко седмици, тонове отпадъци са започнали да се събират на много места по бреговете. Това не се случва за пръв път, разказват местните хора. Почти ежегодно се случва, обаче тази година е в по-големи количества. Коритата на реките не се изчистват, за дървения материал става въпрос, пък за пластмасата малко и ние сме си виновни. Язовирът има брегова ивица от десетки километри, а на много места туристите редовно се правят пикници. За буклуците помагат и рибарите. Притеснителното е битовите отпадъци от пластмасови опаковки, туби и така нататък. Не мисля, че проблема е само локален, по-скоро и по горните течения на реката и притоците. Във водоема се вливат няколко реки, включително и Арда. При повишено ниво тя събира всичко по пътя си. Екоинспекцията разпореди проверка по случая. Проверката констатира, че са налични отпадъци, разбира се, които са примесени. Освен с дървесни отпадъци, примесени са и с битови отпадъци. Тъй като буклуците в момента са вътре в язовира, отговорно за почистването има ползвателят на водоема. Днес ще бъде дадено предписанието с констативен протокол на ползвателя на водния обект на съоръжението, Национална електрическа компания ЕАД. Срокът за почистването на язовира е 10 дни. То трябва да приключи до края на следващата седмица. Хубаво, стана, че се събудиха институциите. Дано нещо се получи. Да? След изтичането на срока на предписанието предстои нова проверка и ако то не е изпълнено, ще има санкции. Започна укрепването на срутището в родопското село Дряново, което ви показахме. След дъждовете от началото на януари там се пропука огромна скала и се наложи евакуация на 9 души от 2 къщи, както и от малък семейен хотел. До дни ще започне укрепването и на второто срутище в селото. Добрата новина е, че за сега то не застрашава хора. Държавата спешно отпусна близо 500 000 лева за двата проблемни участъка. Николай Райшинов сега с подробностите. Здравейте! Буквално много експресно започнаха укрепителните дейности на срутище 1 в село Дряново. Все още обаче хората не могат да се върнат по домовете си. Техните къщи остават евакуирани, докато не приключат укрепителните дейности. Ние се намираме пред къщата на Митко Панджилов тук в село Дряново. Той самия се включва в бригадата по укрепителните дейности и помага с своя труд. Вдъхна ли ви това някаква надежда, че сравнително бързо започнаха дейности? Има някаква частица така радост, но не може да се каже кой знае кой, защото все пак е голям обект. Но работи са. Почнаха хората, работят. Вие самия сте горе на скалата. Буквално какво виждате? Помолихме строителите да ни назначат и нас, и за да може с каквото можем да помагаме. Кога очаквате, че може да си се върнете в къщата, да започнете да си и работите? Ако питаш мен кога трябва да се върна, сигурно още до вечера, защото сме си зарязали тук имота. Не работиме, две семейства, студенти имаме, никакви доходи. Проблем голям, ама Господ така е преценил. Най-важно е здравето, но за параметрите, за това колко сериозно е това срутище и какви конкретни дейности ще бъдат предприети, ще ни каже господин Димитър Стоев, който е от фирмата, която извършва укрепването. Здравейте! Здравейте! В момента откриваме скалната маса, бурим, за да може да сложим анкерите, да се направят първите площадки, за да може да отстъпим след това и да направим основната стена, която да подпре тази скална маса.
Има ли реален риск за къщите? Какво видяхте вече като специалисти, като се качихте на място? Има, особено при тези дъждове, които паднаха и сняг, има риск. Скалата е много напукана, тя от години е така, но сега е момента да се оправи. Сключихме договора, почнахме да работим, срока ни е 6 месеца за изпълнение, но аз се надявам, че до края на феврари това срутище едно ще бъде готово. Така като гледате, ще може ли да е траен ефекта от него? Доста метри преди скалата буриме санкери, 28 мм санкерите, които набиваме в земята да се укрепи, отстъпваме и правим основната скала. Това, което ни каже проектанта, това правим. Силвия Кацарова е кметицата на село Дряново. Госпожо Кацарова, колко хора остават евакуирани все още и остава ли притеснението от тях? Значи общо 9 човека са евакуирани. Притесняват се, понеже доста време мина. Трябва да се върнат по своите домове, за да може да си гледат и имотите, и времето е студено. Отпуснатата сума ще стигне за укрепването на срутището. Срутище 1 и срутище 2, което е зад ската. А за него започна ли работа и за второто срутище? Не, още не. Хората се интересуват кога ще започне работата и по второто срутище, господин Стоев. Второто срутище имаме готовност до една седмица да го започнем и него. Ние до сега сме струпали хора тук достатъчно, за да мога да се подготви фронт за анкирирането и за наливането на подпорни стени. След това част от тези хора веднага ги прехвърляме на горното срутище. Но горното срутище още има сняг. Там няма път. Там има един временен път, който е направен, и оттам надолу нито може да ползваме бетон помпи, нито нищо. Там всичко ще е на ръка. Ще проследим как ще приключи укрепването, обезопасяването на двете срутища на село Дряново, но най-вече кога хората ще се върнат по домовете си, каквато е основната им грижа. Когато е безопасно, разбира се, и тогава ще има възможност хората да прекрачат прага на къщите си. Започва и разчистването на Троянския проход по пътя Троян-Кърнаре. Това е най-високият старопланински проход, който е пряка връзка на централна, северна, с южна България. Пътят беше изцяло затворен след снега и силните ветрове в началото на миналата седмица. На места преспите достигаха до 2 метра и половина. В следващите дни там ще работят 8 снегорини и друга специализирана техника. Зорница Илиева предава на живо сега. Зори, здравей, такива ли са преспите все още и как стигнат те вие до там, екипът ни? Здравей, Мариана! Такъв е живота в България. 60 минути, един ден си пия кафе на топло, но на следващия ден отивам на 1500 метра надморска височина, за да направим проверка репортерска на място. Правим и установявам нещо, което е изключителна новина. Което е хубаво, хубаво е. Изключително добре организирана и проведена акция на АПИ. Това мога да кажа, това виждат моите очи. Всъщност разчистването на прохода започна и приключи успешно. Ние се намираме от северната страна на прохода, може би на около 15-16 км, всъщност под билото на върха. И сега ще видите кадрите, които ви пратихме и се надявам, че виждат нашите зрители, са от обяд, когато започна и беше акцията в ход. И от северна, и от южна страна хора, специализирана техника на областни пътни управления на АПИ започнаха да работят и се събраха на върха и успяха да почистят този проход. И сега, към момента, в този час, вече прохода е на асфалт черен. При това опесъченето ни ще ви покажем как изглежда пътя. Аз дойдох тук с обикновен лек автомобил от Велико Търново и се качих без никакъв проблем. Аз съм удивена. Наистина невероятна организация на хората и от името на всички шофьори, на които им трябва този проход. Можем да кажем едно голямо човешко благодаря. Бавно, с 3-4 км са се движили през цялото време, около може би 5-6 до 7 часа е продължила тази акция. Специализираните автомобили, те са
сортирали, така да се каже, преспите и са ги изнесли. Други специализирани машини пък са разбили леда. Наистина преспите са били над 2 метра и половина. И сега горе съвсем на върха, докъдето отидох, видях, че още има такива преспи, но те не са на пътя и прохода е отворен. Сега обаче още един сюжет, който започна и свърши пред очите ми, но ние наживо сме и ще ви покажем за какво става въпрос. Завъртаме съвсем леко камерата и виждаме какво, че тук сме и в подножието не само на големите и опасни преспи, които вече ги няма, но и до един малък ски курорт, който много обичат хората от Троян и идват тук да карат ски. Всъщност те караха ски само до 5 без 5, когато спря и малкото лифче, но беше пълно с деца, с семейства, т.е. хората додолу, до 10-я километър са стигали, където е началото на пистата. Цял ден караха и в 5 часа, както е нормално навсякъде по ски курортите, затвори и хората си тръгнаха. Но буквално за няколко минути щях да ви покажа как няколко метра са различни сюжетите в живота. Така е България в 60 минути. Говорихме с хората, всички са стигнали и са пътували нормално, но прохода остава затворен за движение. И въпреки това, тук съм от около час и половина, има хора, които очевидно нарушават правилата. Ако беше минала една кола, щях да се опитам да я спра, да я кажа какво прави в прохода, като е затворено. Но пътя иначе е изключително добре почистен. Това установи моята репортерска проверка. Зори, благодаря ти. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до 6. Доброволци дезинфекцират варненски квартал. Истории от времето прекарано под строй. Мирно! Скалчо Петков. Вкус и традиции с дъх на билки. Оригинална рецепта за традиционната българска шарена сол. Жители на Благоевград ни сигнализираха, че при всеки проливен дъжд мазетата и приземните етажи на къщите им се пълнят с отпадни води от канализацията. Можете да си представите колко неприятна е такава ситуация. Проблемът е от години, но решение все още няма. Ирина Николова с потърпевшите и с представители на общината и ВИК. Включваме я на живо сега, за да разнищи проблема. Ирина, здравей! Здравейте, ние се намираме на улица Борис Сарафов в един от кварталите на Благоевград. Първо искам да ви покажа пътната настилка. Сами може да си представите във вида, в който я виждате, колко често тук се случват аварии. Може да съдим по всички тези кръпки на асфалта, колко често се викат екипи на ВИК, за да отстраняват авариите. А ето това тук, което сега ви показва моят оператор, един своеобразен гьол, който се образува между къщите на хората. Тук се събират води от канализацията. Част от хората, които живеят на долната улица, също имат този проблем, че мазетата им се пълнят с отпадни води и дори са си направили своеобразен дренаж с маркуч, така че да могат да отведат тези води не към домовете си. За проблема ни сигнализира доктор Ивайло Ловджиев. Здравейте! Здравейте! Какво точно се случва във вашата къща? Само при дъждовете ли или при други метеорологични условия? При всички метеорологични условия проблема е един и същ. Липсата на канализация на практика превърнала това, което му казват канализация, в една септична яма, от която се просмукват стените на къщите, не само на моите, и на почти всички къщи, които са на тази улица, и което създава едни условия за нетърпимост. Каква вече е причината? Вече повече, според мен, от 20 години. Причината е в липсата на канализация. На практика това, което отдолу се приема за канализация, е остатък от канализационните тръби преди много години, от които не е останало нищо. Пространството, което отдолу под нас, служи единствено само като септична яма, която от време на време при напълване се обработва от дружеството ВИК и смукват се отпадните води до следващия път, който е най-вероятно следващия или последващата седмица. И това е от повече от 20 години. Можете ли вие също сте потърпевши? Можете ли по някакъв начин вие лично да се справите сами с този проблем? Не, ние не сме от потърпевшите. Ние сме от представители на ВИК с инженер Мартин Петров. Вие сте с него, добре, малко по-късно ще се обърнем към вас. Тук имаше един човек, който ни каза, че всъщност неговия гараж, много често вашия гараж е пропит с тези отпадни води. Пълни се с вода периодично от доста години. И просто е проблем да се отремонтира гаража, защото е невъзможно поради течовете, които прииждат постоянно вътре. Нормална ли е според вас тази ситуация в 21 век? Не говорим излишно.
кути до села и тервана се върви и се една. Вие лично често ли си се налага да правите ремонти във вашите домове? Много често. В мазето текат канални води, цяло лято се пукат тръби водопроводни, се пълни улицата и всичко пропива надолу. И е ужасно просто. Сигнализирате ли често институциите, някакви мерки взимат ли се? Ми да. За момента се отремонтира някаква тръба и след това същото се повтаря. Как получава си? И цяло лято се... Дори да няма валежи, тече. И те се, вероятно се смесват канални води с водопроводни води. Проблема е и на долната улица, нали? Да, долу, да. От тук всички води се отиват долу, ето тук в тая част. Дори сега се усеща неприятна миризма, не искам да си представям наистина какво е лятото. Отиваме към представителя на ВК. Здравейте! Действително ли тук няма тръби, които са канализационни и отвеждат отпадните води? Това ли е проблема? Проблема е ясен. Трябва да се реконструират улици. Ние от 2017 година сме водили разговори с представители на общината и сме поели ангажимента да се проектират. Избрахме 13 най-спешни улици, които всичките са в този район на града. Колко пари са необходими? Сумата, която е за всичките улици, е над 3 милиона лева без ДДС. А за тази конкретна? За тази в момента е 620 хиляди без ДДС. ВК има ли... Ние предлагаме на общината инвестиционни програми всяка година. Ние съобразяваме с техните критики, ако желаят да подменим определени участъци. Тази година до днешна дата нямаме потвърждение на предложението за нашата инвестиционна програма. Вие се отзовавате на сигнали, но ваш ангажимент ли е на ВК или на общината да бъде решен проблема на хората? Значи проблема си седи, никой не го решава. В момента при желание на общината за решаване на този проблем и конкретизират, че тази улица трябва да се подмени, с сумата, която ни е определена за инвестиционна програма, ние ще поем средствата и ще бъде реконструирана. При нас е заместник кметът на община Благоевград по строителството, инженер Трошанов. Какво може да направи общината в тази посока? Има ли предвидени средства за ремонт? Първо, добър ден на вас и на вашите зрители. Значи проблемите улици са няколко, не е само тази. Това, което е предприява община Благоевград на базата на тези проекти, които са изготвени, издадеме разрешение за строеж. Тези улици, желанието на община Благоевград е тези улици да бъдат направени заедно. Те са част от един общ проект. Финансиране за тях има ли? Към този момент няма финансиране за тези улици. Това, което сме предприели като действие, е искането на поемането на един общински дълг, което е направено. Това беше отхвърлено на сесията миналия петък, така че общината за момента няма как да изтегли този заем. Има ли предвидени обаче други средства за подмяна на канализационната мрежа? Става въпрос за доста голяма сума, която община Благоевград на този етап няма откъде да получи тези средства. Средствата, знаете, че с европейски средства няма как да се случи, защото там се дават пари за приконсолидирани асоциации. Нашата асоциация много добре знаете, че не е консолидирана, така че това означава, че на този етап губиме възможността на кандидатстване по европейски. Има ли вариант тогава, обмислили се опция да бъдат поетапно направени улиците, като се започне от тази част на града, в която наистина са в окаяно състояние? Приемете, че не е нормално наистина това да се случва. Точно това е направено. Улиците, които са в най-лошо състояние, което ви казах, са 9 и искаме наведнъж да ни направим тези улици. След като обаче няма финансиране, какво казваме на всички тези хора? Финансирането на този етап е поемане на един общински дълг, който ви казах. Това е един дълг, който представлява кредитна линия. Ние не спираме да кандидатстваме и да търсиме други начини на финансиране. При положение, че изтегля една кредитна линия, ние искаме да решим проблема на хората сега, веднага. Добре, само че беше отказано това, като... Отказано е от кой? В такъв случай, какво казваме на хората? Какво правят хората? Търсиме всички възможни варианти. Варианта за да стане най-бързо това, имаме проведена обществена поръчка, скоро ще имаме избрани изпълнители за тези улици. Това е варианта, да се направи най-бързо. Ние искаме максимално бързо да се направи. Тази кредитна линия не спира нашата възможност да кандидатстваме, да продължаваме да търсим държавно финансиране, европейско финансиране и така. Това е кредитна линия. В момента, в който ни отпуснат средства, било то държавата, било то европейско финансиране, този кредит ще бъде
веднага погасен. Докато общината намери финансиране по тези кредитни линии, за които в момента се търси варианти, ВК какво може да направи? Има ли нещо като мярка, значи, което може да вземете? 13 улици ние имаме подсигурено финансиране за улица Мелник, която от горната част на тази улица. Там е идентичен проблем. Да, имахме проблеми с строителното разрешение миналата година. Тази година, живи и здрави март месец, почваме да подбеняме. Също така имам уверението на управителката, че подсигуряваме финансиране за улица Борис Сарафов и за улица Сергей Румянцев. Благодаря ви много за това участие. Ние ще продължим да следим темата и ще видим дали общината ще намери финансиране, така че да бъде решен проблема на хората и наистина тази гледка да не е по този начин, както ви показахме, с яма, която събира отпадните води от канализацията и пречи на хората. Благодаря ти, Ирина, за това, че разнищи така проблема и за острите въпроси, които зададе. Очевидно, обаче за сега няма решение, защото няма и пари. Но наистина ще продължим да следим този проблем. Сега към Варна. От началото на пандемията улиците на ромската махала в квартала Спарухово щателно се дезинфекцират. Това се прави от група младежи от квартала. Нивелина Няголова е при тях сега, за да ни разкажат за инициативата си, а също и как се приема тя от хората в района. Нивелина, здравей! Здравей, Мариана! Изключително похвална е тази инициатива, защото тя се прави, както и ти казват, млади хора. Това показва, че те са отговорни към тази сложна ситуация, в която се намира целия свят. Те са студенти, живеят тук в ромската махала и по този начин те се грижат за своите близки, за своята общност тук. Всичко сега за дезинфекцията и ще ви покажем как точно правят тази дезинфекция. Ще разберем сега от инициатора на тази инициатива, Сали Светославов. Здравей! Здравей! Както виждате, те са изключително добре екипирани, подготвени с съответната апаратура, с съответните екипи. И така, от началото на пандемията, всъщност, вие правите тази дезинфекция, нали така? Точно така. Една седмица след обявяване на извънредното положение, след като видяхме в какво положение се намира държавата, в какво положение се намира света, решихме да направим тази инициатива. Основната цел е да успокоим хората и да покажем, че няма нищо страшно, докато спазваме мерки и докато предприемаме някакви мерки. Така, хайде да вървим сега заедно с теб и да видим какво всъщност правят твоите съмишленици. Абсолютно. Значи, ние сме около 10 млади хора, които започнахме тази кампания и продължаваме до ден днешен, като имахме прекъсвания през този период. Започваме с една улица, после минаваме на втора улица, съответно минаваме и на другите улици. Това ни отнема около 3 часа, 3 часа и половина. Вие всъщност пръскате само улиците и пред праговете на домовете, нали така? Точно така. Само колко улици общо? Общо 35 улици. Пръскаме само контейнерите за буклук, казаните за буклуци, около колите, около входните врати на хората, защото те са местата, където хората имат достъп и съответно могат да предадат някакъв вирус. Добре. Искам да те попитам, как лесно ли е да се дезинфекцират улиците? Срещате ли разбиране от хората? Да, има разбиране. Няма е лесно. Да, има и трудности. Има. Помагат ли? Някои помагат, някои се пазят от самия препарат. Нали, да не ги опръскаме, защото все пак е силен и побелява после след пръскането. Добре. Добре. Да ми кажеш откъде всъщност вие се снабдявате с тези препарати? Има един дарител, който ни дари 25 кг дезинфектант и разбира се големи благодарности на районния кмет на квартала Спарухово, на района Спарухово. Той ни събни с капсули, които използвахме през цялото време. Не бяха толкова силни, за да дразнят хората, да дразнят и сетивата. Така че сме му благодарни и до ден днешен продължаваме с тези неща, които са ни осигурени от районното кметство и от дарител. Така, ти си живял известно време в Германия. Точно когато беше разгарана пандемията. Кажи ми каква е там ситуацията. Има ли такава инициатива? Виждал ли си там някой да пръска улиците? Аз бях 2 месеца там. Значи ситуацията е съвсем спокойна. Първото впечатление, когато още като кацнах на летището, забелязах, че няма никъде тази кампания, информационна кампания, която има при нас. Може би, защото хората са достатъчно информирани, така са сметнали властите. Другото, което е, забелязах, че това, което ние правим, се прави с съответните машини, съответните автомобили и служители.
Също така забелязах, че се спазват стриктно всички мерки и в магазините, и по улиците, и съответно и за маските и така нататък. Така, и само да ни кажеш колко време отнема, за да се дезинфекцира цялата ромска махала тук в квартала Спарухово? 3 часа, 3 часа и половина. Съответно искам тук да добавя нещо, което забелязах. Тук хората не се възприемат за роми. Те са турскоговорящи мюсюлмани, което е много важно да отбележим, защото в други предавания, които са се правили или статии, които са се списали, това беше голям проблем. И така, че се обръщаме към вас с тази молба. Хората се възприемат като такива. Добре, много ти благодаря за това участие. Пожелаваме ви успех в вашата инициатива, както разбрахте. 3 часа, 3 часа и половина и цялата махала тук е дезинфекцирана от тези млади хора, от тези доброволци. Те са като един истински отряд за бързо реагиране. Нивелина, благодаря ти за това включване. България в 60 минути продължава след малко. Сега се пренасяме в хисарското село Старо Железаре, което въпреки пандемията продължава да посреща любопитни туристи. Едно от притегателните места е Дома на традициите, в който местните жени показват как се приготвя прочутата старожелезарска шарена сол. Една от любимите ни подправки. Съставките са отгледани в градините на работните домакини. Това вероятно е тайната на вкуса, които пък твърдят, че точно труда и песента са предпоставка за дълъг живот. А кои са традиционните занаяти, които се пазят селото? Галена Паскова ни води сега в Старо Железаре. Здравейте от хисарското село Старо Железаре, място известно и като арт-музей на открито със своите графити, които изобразяват световни знаменитости наред с местните хора. Ние обаче се намираме в Дома на традициите, място, където ще ви разкрием една от тайните на селото, а именно как се прави прочутата старожелезарска сол. Знаете, солта понякога казва, че е по-ценна от златото, така че нека сега да видим кой ни посреща. Да ви представя и част от нашите домакини, госпожа Минка Плювкова, която е и секретар на местното читалище, и уредник тук в Дома на традициите, и прекрасната баба Донка. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в Старо Железаре, по-точно в Дома на традициите. Етнографски музей, посетителски център. Радваме се, че си нашите гости. Тук ще ви посрещнем по стар български обичай с топла погача, с хляб и шарена сол. Аз виждам обаче, здравейте и на вас, благодаря ви. Това цвете за мен ли е, бабо Донки? Това е пролетно цвете, заповядайте. Това са първите, и вие така, и вие така, това са първите кукичета, които виждам, дано годината наистина да е добра. И сега, ваше производство ли е това? Да, разбира се. Бабе Донка, страхотен аромат има. Добри кулинарки, майсторка на погачи. Защото в нашия дом има благословен кът за тракийски хлябове. Това е прочутата старожелезарска сол. Да. Вие ли ще ни покажете? Да. Давайте да влизаме в Дома на традициите. Заповядайте. Аз заставам до баба Донка и сега да разкрием. Ще ни кажете ли тайната всъщност? Тайната, разбира се, това е нашата шарена сол. Ето, чубричката, където произвеждаме по нашите дворове. А вие роните тази чубрица? Да, като я сушим. Рониме, това се казва кутел. В него чукаме чубрицата. Пресяваме през ситото и ето това получаваме. Какво количество сега от различните съставки? Най-напред слагаме чубричката, която трябва да е да преобладава повече чубрица. Две ложици? Да. Три слагаме. Добре. После солта. Някой, ако обича по-бисолничко, може. Ей, така се слагаме солта. Следва червения пипер. Сладък червен пипер. Щедро? Да, щедро, защото е много вкусен и хубав и сладък. Това е лютичко ли? Това е сладко лют пипер. Също не си го произвеждам аз в моя двор. После вземам копъра. Това е копър. Много ароматен. После вземам джоджан. Това е сух джоджан. И всичко това кимионче слагаме. И чер пипер. Това е чер пипер. Ох, няма ли да стане много люто? Ами, по-малко. Айде да отсипам малко. Да, по-малко. За всеки. Разбъркваме хубаво. И това е нашата чубричка с топла погача. И цвета красив и вкуса хубав. Да, да. Станахме доста известни с тази чубрица. Много я харесват. Вярно ли, че от чужбина ви търсят?
Търсят ни от Америка, се обаждат. Сериозно? Да. И какво казват? Еми, доволни, браво на нашата чубрица Старожелезарска. Поздравяват ма. Копъра е характерната съставка за нашата сол, която отличава от другата шарена сол. Това ли е тайната? Копъра. Копъра. Да. И сега тук вижте какво ни очаква. Това са най-работните, най-прекрасните и най-ведрите дами от Старо Железаре. Аз съм баба Васила, най-възрастната, 83 години. Да сте жива и здрава. Кажете обаче на 83 години как върви труда, като гледам с тоя чекръг, как добре се справяте? Ами трябва да се работи. Защо? Ами защото ако се отпусне човек, по-бързо ще умре, пък аз гледам да не мра толкова бързо. Какво правите вие всъщност? Издърпвате нишката? Дърпам нишката и тук на чакръка става по-финна нишката. И по-бързо се преде. Така, сега докато работната баба Васила преде на чакръка, ние обаче ще видим прародителя на чакръка. Оказва се, че хурката е това. Сега, няма да питам за годините, да, ма вие сами да, си ги казвате. Да, да. Как се казвате вие, здравейте? Аз съм баба Цвятка. С хурката става по-бавно, отколкото с това, с чекръка. И нишката, ако искаш по-дебела, по-тънка, каквато си е. Ти трябва, такава си е. Младите знаят ли го тоя за нас? Младите знаят какво преселява това нещо. Е, вие имате деца, внуци, учите ли ги? Какво да ги учим? Нещо. Не, то няма. Няма вече животни, няма вълна почти. Е, кажете обаче, нещо хубаво, знаят, бе. Знаят, нали, какво представлява, от какво излиза вълната. Какво правим тук? Здравейте. Здравейте. Тук се плете... Вие коя сте първо? Да се представя. Аз съм баба Пенка. Много ми е драго. Да, и на мен също. Това представлява стан, на който се плетат рогоски. Така се заплита. Като предварително, това се казва основа. Това е царевична шума, нали? Царевична шума, и която е леко увлажнена, за да може да се пригъват листенцата. Разбрах, че сте и чудесни певици. Да. Какво ще ми спеете сега? Зарекох се, мамо, за кълнак си. Зарекох се, мамо, за кълнай се, край станки не, мамо, да не мина. Край станки не, мамо, да не мина. Край станки не, мамо, край портите. Надявам се, че беше много интересно с дома на традициите в Старо Железаре. Тези прекрасни дами, които въпреки своята достолепна възраст, виждате, че могат да засрамят и младите. Ние пък се заричаме да дойдем отново в дома на традициите и в Старо Железаре, защото има да ви показваме още много интересни неща. Беше ни много уютно, със сигурност, Галена. Благодарим ти за това топло усещане. Колкото до възрастта, някои хора никога не остаряват и са вечно млади. И със сигурност тези дами, защото те са дами, поне според мен, са сред тях. След малко Калчо Петков ще се включи на живо от военното поделение в Русе, за да ни разкаже има ли кандидати за доброволна военна служба. Преди дни той помоли да ви призова да изпращате ваши снимки и спомени от казармата. И вие откликнахте. Снощи публикувах на Фейсбук страницата на предаването една снимка с въпрос да познаете кой е на нея. И вие познахте, съдейки по коментарите отдолу, да, това е казармена снимка на Калчо Петков от неговите години в казармата, като тримата от Ремс. По тази снимка има казармени снимки на още наши репортери, а и вие откликнахте на молбата и сте споделили вашите фотографии от казармата. Има и дами, които са изпратили снимки на мъжете си, това е много приятна изненада. Сред тях е Радостина Теничева. Първата снимка, която видяхте, те много бързо се сменят. 1997, полка в Дупница. А това са поредица снимки на Биньо Стоянов, който е най-активен с няколко общи снимки. Виждате и Герасим Герасимов, това е нашия кореспондент в... Чакайте, че си забравих мисълта. В Търговище. Не мога да насмогна. Марин Маринов е това. Също негови снимки. Хората са написали и коментари. Мони Пенчев също е публикувал. Това е Роман Сушков, нашия колега от Русе. Виждате още негови снимки. На пет момък е бил Роман Сушков, на пет момък е и сега. Слави Илиев, репортерът ни от Благоевград. И това трябва да е.
Това е снимка на парашутист, очевидно. Изпратена ни от Наталия Николова Наумова. Тя пише, това е моят съпруг Антон Наумов. Годината е 1997 година. ШЗО Плевен, ШРР 144. Простете, че не знам какво означават тези абревиатури. Парашутист по време на скок. Искам сега да ви прочета обаче. Поснете ги, колеги, отново снимките, защото много бързо се смениха и не успях да, така, въпреки че вече съм запозната с всички тези хора, не успях да прочета поста на Биньо Стоянов, който е много очарователен. Ето какво пише той. Снощи гледах БНТ 1 България в 60 минути и там Мариана Векилска помоли, който има снимки от казармата, да ги изпрати. Ето ги неговите снимки. На мен ми допадна идеята и реших да изпратя тези снимки. На тези снимки сме поделение 34650 базата и 34560 бригадата Ямбол, набор 8789. Тук сме в село Розино, област Разград, 1989-та, лятото. Който се познае, нека да ми пише. Аз ви помня, другари по съдба. Асене, 19070. Това е номера. Твоята Зила, бате Бойко Йозов, Рончев от Раковски, Иван Йозов, Марко Шоуто, Николай Маска от Дъбово, красивият от Русе. Виждате какви атрактивни прякори са имали и в казармата са си слагали. Николай Маска от Дъбово. Така, има снимка от младата батарея, поделение 34650 Ямбул, 1987, който се познае да се обади. Аз съм Биньо от село Орлинци, област Бургас, където свиря с китарата. Малък, ако имаш възможност, обади се. Биньо си оставил и телефона в тази публикация във Фейсбук, няма да злоупотребявате, надявам се, но наистина, който се познае и по име, и по образите на снимките, които не всички са ясни, разбира се, това ще е чудесна история и връзка така с хора от казармата. Включваме сега на живо Калчо от военното поделение в Русе. Калчо, здравей! Твоята импровизирана рубрика «Спомени от казармата» е истински фурор. Както чуваш и виждаш във Фейсбук страницата ни, хората с носталгия очевидно си спомнят за онези времена и спомените от казармата са им, може би, сред най-свидните. Ти дали имаш любима история, която разказваш? Здраве желаем, Мариана! О, ето. Ние сме те, в ПТФ школа. Знаех си, че си в униформа. Само да кажа на теб, да. В момента аз съм с пагони на редник, иначе съм старши лейтенант от запаса в Плевенската школа. Там ще бъдем другата седмица. ШЗО Христо Ботев. Спомени, спомени. Но ние сме в БТР школата. Една от най-популярните школи и едно от най-популярните поделения в Русе преди години. Какво става сега с това поделение? В какво се обучават свободно момчета? Ще ви запозная с подполковник Илиев. Здраве желаем, господин подполковник. Радваме се, че сме при вас, за това, че сте извадили част от вашата техника. С какво се занимава сега военното поделение? Преди беше най-известната БТР школа. Хората тук се обучаваха да карат БТР, след което ги разпределяха, както ние казваме, по частите. Сега какво правите? Добър вечер на вас и на зрителите на БНТ 1. Да, както казвате, намираме се в небеизвестната школа за БТР, която в момента е център за подготовка на водачи и логистични специалисти към център за подготовка в град Сливен. Център за подготовка на водачи към момента подготвя 8 водачите на бойни бронирани машини, като БТР-60ПБ, БРДМ-2, Guardian. Подготвяме и водачи на професионални водачи за категория C, C+E и D, както и специалисти за обслужването на тази техника. Господин подполковник, миналата седмица с Мариана имахме един такъв въпрос. Кое е по-трудно, раждането или човек да бъде в казармата 2 години? Значи, като солидарен към вас, бих казал, военната служба е по-тежка, но бих казал, че и двете носят своите отговорности. Една жена носи отговорността да износи и роди едно силно и здраво дете, а българския войник да изградим един достоен защитник на родината. Така, Калчо, това е изключително дипломатичен отговор. Да, обаче искам да попитам дали след присъстващите там има някой раждал. Подбор, в който за едно място се бореха 6 военнослужащи, 6 граждански лица. Мариана, слушам те, какво искаш да ме попиташ? Изключително дипломатичен отговор даде твоя събеседник, когато го попита за това, кое е по-трудно и болезнено и така нататък. Обаче искам да попитам, има ли там някой раждал? За да може да взима отношение по въпроса за раждането. Сега, господин подполковник, трябва да кажа, че подхвърлят някакви предизвикателства. Към нас има ли някой раждал тук? Ами в поделението имаш и те сте раждали. Плюс това, вие във военната служба сте обучени на някаква медицинска подготовка, нали? Да, разбира се. Имаме такива дами, които са майки и те по-скоро биха казали по-подробно за това нещо, да разкажат кое е по-тежко. И дай Боже, на този етап не можем да кажем нищо, но сме чели и сме гледали.
Да, така е. Така. И тук е Ефрейтор Георгиев. Здраве желание, господин Ефрейтор. Какво ви дава на вас военната служба? Вие сте на 24 години и вече войник решихте да станете. Мен военната служба ми е дала гордост най-вече, за което благодаря. Самоуважение и, как да кажа, желание да служите на родината. Да, желание да служа на родината и да съм полезен с нещо. Така, и тук е Ефрейторът Маринов. Здраве желание, господин Ефрейтор. Вие сте специалист, който обучава на тези машини. На бойни бронирана колесна машина BTR-60PB MD1 и на Guardian M11. Коя е по-добра машина? Лично за мен е ACV M11-17 Guardian. Този БТР ще издам ли някаква тайна, ако кажа, че той е с два двигателя на ГАЗ-53, поне така беше? Този БТР е модернизиран модел от 2008 година и е с един дизел двигател. НАТО, както се казва НАТО. И сега, Мариана, искам да те запозная тук с моите войници. Това са Ефрейторът от запаса Стамбулиев. Аз! Господин Николов. Здравейте. Той не е хора в казармата, личи ви. Здраве желаем. Господин Доневски. Здрасти. И здравейте, Трияни. Здравей. Така, какво е казармата? Това е голям... Много хора? Да, много хора. И те стрелят със своите оръжия и карат тези всичките автомобили. Ще ставаш ли войник? Не. Защо? Малко ме е страх. Малко те е страх. Няма значение. Ти като станеш голям, няма те е страх. Господин Доневски, армията какво е за вас? Ами, армията е група от хора, които са обучавани в казармата и също се борят с оръжия. Страхотно. Така, а сега, Мариана, предизвикателството е Ефрейтор Стамбулиев и вълнонаемния наш човек Даниел. Еми, как си ти? Сега, искам този човек да го накараме да ходи в казармата. Както знаете, има доброволна, донаборна служба. И виждате разликата на човек, който е хора в казармата и човек, който не е хора в казармата. Елате към мен, ако обичате. Ефрейтора, ето тук сме, имаме два автомата. Това е АК-47, популярният автомат. Да видим сега под мъдрото ръководство на Ефрейтор Георгиев и Ефрейтор Марилов. Заповядайте, Ефрейтор Стамбулиев. Как се разглобява автомат Калашников? Имаше норматив за колко време, господин подполковник, трябва да се разглоби? Ами норматива за разглобяване 7 секунди. 7 секунди. Старт! Ето сега наблюдавате човек, който е ходил в казармата и човек, който не е ходил в казармата. Четем си мислите, Калчо. Видиш ли какво нещо? Който не е ходил. Как да мотивираме младите хора, господин подполковник, да проявяват интерес към военната служба? Много хора си мислят, че каквото е по телевизията, това е, както се казва, и в армията. Ами с това, което ние допринасяме е с така организирането на отворени врати в военните формирования, където цивилните граждани имат възможността да се докоснат до бойната техника, до въоръжението, с което ние сме въоръжени и до реалния живот в казармата. Виждате, господин Николов, за колко време можем да го направим пружинка, да е елегантен и, както се казва, да стъпва с гордо стъпнат вдигната глава? Ами би казал, така като го гледам за един месец, че го вкарам и във форма. Калчо много добре се справи, между другото. Господин Николов, приемате ли предизвикателство? Колегата, който не е ходил в казармата, много добре се справи. Да влезете един месец в армията. Не. Защо не? Страх ме. Мариана, и този човек ще защитава родината, представяш ли се? Така, Калчо, твоето е истинска казарма, искам да ти кажа. Твоето е истинска казарма, защото тези двама души, който не знае предисторията, са наши колеги, режисьор и репортер, които така Калчо върху тях упражнява всичките си приключения и всичко това, което ни показва на нас. И колегите чудесно се вписват за пореден път да ги похваля във всяка една ситуация. Така, господин Никол, вие доброволно ли сте тук? Не. Напротив, той е доброволно е тук, Мариана. Така, сега, аз ще им покажа нещо. Що казваш? Какво е това, господин Николов, какво е това? Турба? Моля? Турба? Ето, турба. Ефрейтор Стамбулиев? Аз съвсем не, мешка. Какво има в тази мешка? Това са личните вещи на войника. Бельо, дрехи, писмо, ако щете, туалетни принадлежности, канче и най-необходимите неща, които може да пренася по време на поход. Така, сега, Ефрейтор Стамбулиев, господин Николов, има една команда, която искам да им дадем, защото те ще се качат в коя бойна машина
Господин Марилов? АСВМ-1117 Гардиан. Гардиан. Елате пред машината. Има една команда, която се казва застанете тук. Те застават командир, механик водач, нали, както е при другите машини, мерач и командата е по машините. Господин подполковник, нали по машините е командата? Тъй вярно, така. Сега, аз ще им задам команда по машините, да видим как те ще влязат в Гардиан. Готови ли сте, господа? Равни, мирно, остави по машините! Ето, Мариана, виждаш служители, които доброволно влизат в бойна машина. После казвате, не били доброволно тук и не се справят. Чудесно се справиха. Добре, благодаря ви, господа. А ние продължаваме тук сега със следващото предизвикателство, а то ще бъде господин Стамбулиев. Елате тук да видим аз дали ще мога да сглобя автомата. Ефрейтор Георгиев, ще ми държите ли микрофона? Така, започваме да сглобяваме автомата. Първо се слагаше, както това се води, газов механизъм, нали? Какво се запъна тук? Така, след това се слага пружината. Това е ударния механизъм, нали? Газово-възвратно бутало. Възвратната пружина. Така се казваше. Явно. Така. Това слагаме капака на този автомат. Къде отидоха моите подчинени? Тук ли сте, господа? Да. Така. Прави се контролно. След което се слага и пълнителят. Ето сглобен автомат. Господин подполковник, вие участвате ли в паради? Вие сте и представител на рота за Русе. За съжаление, ние бяхме много голям гарнизон. Тук имахме БТР школа. Обучение, както се казва, на фелшери медицински или по-известни хората знаят, на бацили. Две обслужващи поделения имахме още, нали? И транспортно поделение имало в гарнизон Русе. Сега останахте само вие? Сега сме само ние. По празниците успявате ли да придадете празничност на атмосферата, да е хубаво, да е весело на хората, да виждат, че имаме армия? Да, разбира се. Участваме в 5 празника в годината. Това е Йорданов ден, 3 март, също така на 2 юни, на 6 май, 22 септември, 6 септември. Така, сега да видим моите малки събеседници, да ги попитам. Триана, ти ще останеш ли в казармата? Не знам, нямам решение. Нямаш решение. Вие, господин Донецки, ще останете ли в казармата? Ами ако се налажи. Готов си да се сражавате за родината? Да. Господин Николов, вие ще се сражавате ли за родината? Задължително. Ето. 10 минути в казармата и вече е готов. Това е началото на подготовка. Ефрейтор Стамбулиев. Слушам. Ще участвате ли в бойни действия, ако се наложи за родината? То е верно. Така. Мариана, значи много е важно наистина хората да знаят, да са мотивирани да бъдат в армията. Било то като доброволци, било то като кадрови войници, защото наистина България има славна армия и ние имаме нужда от силна армия. Така ли, господин подполковник? Тъй вярно. А вас какво ви мотивира да станете военен? Ами това, което ме мотивира мен е предизвикателството. И аз като един 17-годишен младеж не знаех коя страна да приема. Дали образованието, силния живот или военното училище. И... Съжалявате ли? Не съжалявам и за секунда в прекарана в армията. Така, ние също не съжаляваме, че бяхме тук при вас. Очаквайте ни другата седмица живот и здраве в Плевенската школа. Мариана? Калчо Пътков в акция по повод доброволната военна служба, която вече е възможно за всеки желащ пълнолетен българин. Калчо, предполагам, че за следващия път ще ни разкажеш твой любим казармен спомен, защото който е бил войник, както рибарите, както ловджиите, има безброй истории. И както пише Марин Маринов, ефрейтор, който си е публикувал 4 снимки в на Facebook страницата ни, поделение 28880 град Белене, предпоследна смяна наборни войници, след което премахнаха наборната служба, останаха ми спомени за цял живот, които днешните момчета никога няма да имат. Гордея се, че служих и че изпълнил дългът си пред родината. Така,
Калчо много находчиво беше избрал и беше представил различни поколения мъже. Мъж се става в казармата, но не е задължително да си бил в казарма, за да си мъж. По други качества се определя един истински мъж, наистина. Иначе следващата седмица Калчо ще ходи в Плевен. А вие продължавайте да публикувате снимки и спомени от казармата под неговата казармена снимка на Facebook страницата ни България в 60 минути. Лесно ще се ориентирате. Много красив, много снажен, млад Калчо Петков. Приятна вечер!